Ученте, чао! Нашият влог с сестра ми и нашето приключение започва. Сега ще разкажа една много бърза история. Пътуваме за първи ерген. Аз и сестра ми за първи път с бебето. Аз имам една единствена задача да пазя документите. И казвам, те гледаш си бебето, аз пазя документите, защото ако загубиме бебето на лед. При което какво забрави айчето? Не документите, забрави един куфар някъде на летището. При което отиваме на гранична полиция и казвам, така нямаме го куфара. Той се обръща, поглеждаме и ми казва, госпожо, има ли нещо ценно в куфара? Не, първо каза, вие не сте ли чували, че куфар не се остава без надзор на летището? Скара ни се. Аз казах, че съм чувала, казах, че нямам представа къде е. И ме попита, имате ли нещо ценно в него? И аз бях толкова притеснена, погледнах го и му казах, да, иконката ми е вътре. Сестра ми само ме погледна. Аз се нося, сега ще покажа. Ая пътува винаги с една иконка, която и носи така добри емоции и хубава енергия и носи, да. И така тя каза иконката и той моля и аз я ръчкам. Мая почва да плаче и казвам, спри, моля да говориш. Не е ценно. Сега аз мисля, че пита сантиментално дали имам нещо ценно. Накрая съм каза, че айчето в фришопа е оставила куфарчето. Намерихме го, но документите бяха в мен. Да, така, ето такъв влог ви очаква, ако се чудите какво ще гледате в следващите минути. В последния момент снимахме пост за MyProtein, редактирах го на летището и спихме по едно кафе. Това ще бъде влог на твоя гръб. И не чаках как защото ви сме в последния момент да влизаме. Това е стаята, моята стая. От продукцията са решили, че ние с Дея ще спим отделно. Ние бяхме много разочаровани, но ето, че това легло ще понесе и двете, тъй като така сме си разпределили багажа. Аз нося косметика за лице, Дея носи гримове и съответно мисля тук да се съберем. Къде е партията? Аз имам нещо по-оригинално като идея, а именно едната стая да я разхвърляме, защото тук сме за повече дни от останалите момичета, едната стая да я разхвърляме, а другата стая да я държим оправа. Аз си влизам в стаята, но забелязахме, че нали знаете, в хотелите има топла връзка между някои стаи. Ето, вече сме двете стаи, ги свързахме в едно. Спокойно можем да си бъбрим на воля. А сега влизаме малко в нормален режим и ще обядваме, защото, мили хора, часът е 2:30 на обяд и ние не сме обядвали. Няма да казвам, че фастваме. Бяхме да си починем малко, да си ударим по един душ и сега започнахме да се оправяме. Нещо интересно, дрес-кода. Всъщност, пропуснахме да кажем, че ние сме на събитие на Юсерин, като това YouTube видео не е спонсорирано, няма да акцентирам на марката Юсерин, там за нея ще говоря в моите социални мрежи, както аз, така и на сестра ми. По-скоро от тях дойде поканата и решихме с Ая да направим това видео, като то със сигурност няма да има претенция на travel влог, в смисъл, в който ще ви покажем забележителности във Виена. Първо, защото вече имаме такъв влог с Наум. Второ, защото с Ая по-скоро искаме да се шматкаме. Взела съм си камерата, само тази, с която виждате тук, т.е. трудно ще мога да заснема по красив начин местата, които ще видим. Така че това ще бъде едно такова наше женско видео, в което ще ви споделим как си прекарахме няколко дни в Виена. Следващото нещо, което исках да споделя, беше за дрес-кода, който е сребърно, така че след малко ще видите с какво сме облечени. Аз вече съм сложила част от аутфита и така започваме да се оправяме. И то ние хубаво си говорихме с сладки приказки с сестра ми, обаче се оказа, че имаме много малко време, докато не излезем. Аз смених тоалета, разменихме някакви неща и сега след малко ще ви покажа с какво финално решихме да сме, с поличка, с риска. Ето го и грима. Аз виждам ли се? Виждаш се. Ето я си перото. По-интересното е, че както ви казахме, за удобство са ни сложили в две отделни стаи, но ние решихме да се набутаме в една и в момента всичко е затрупано тук и едва успяваме да се разминем, за да се довършим. Но исках ето така да ви покажа. Ето това ще бъде моят финален аутфит. Чудих се за обиците, но реших, че и те ще влезнат в... това трябва да го отрежа бързо. Риза, пола и сега ще сложа едни телесен цвят обувки, сега ще ви покажа кои. И така, ето това е финалният вид на нашите сребърни визии. Сестра ми е в чисто бяло. Но пък имам сребърен чипик и сребърна чанта. Да, аз съм с тази пола. Чакай да ти покажа обувки. Много са сладки. Да. И Ама имаше снимки с тях. Ето тук отдолу може да се види, че вече се събират. В нашия хотел са доста от гостите на самото събитие. Така че мисля, че е по-добре вече и ние да потегляме. Ще вас замоля без резки.
Ама вижте, чакайте така, хоп. Стойте да ви покажа какви сте красиви в българската група. Вижте ги дамите. Делегация сме, вижте ги красавици. Аз просто ще стоя, за да... Само да кажем, че дрес-кода беше сребърно, а тук са дамите в бяло. Искаме да са булки! Като булки, лона би! Който иска да е булка, да вдигне ръка. Да не ме. Ето го. Някой ще почне с тънкия глас, ще го извади ли? Искахме сватба, момичета, сега сме на моминско парти и отиваме някъде. Да. Тук е пълно с красиви жени. Благодаря! И сестра ми е тук, да. Тук сме. Ето е заспалата ни компания. Добро утро, по-свежи от всякога. Аз и моята сестричка излизаме и започваме да се вливаме в виенския живот. Снощи си изкарахме страхотно, благодарим на Юселин за поканата, беше изключително удоволствие, с момичетата се забавлявахме. След това отидохме на руфтопа, който е в хотела в барчето. Отново беше супер забавно и смешно. Легнахме си, наспахме се, станахме, закусихме набързо, тези неща не съм ги снимала и сега вече с сестричето тръгваме на разходка. Кога друг път ще ни се случи да имаме възможност с сестра ми да сме някъде без половинки, четвъртинки и така нататък, да сме си двечките и да си се радваме една на друга. Сега сме двечките само и не сме си с половинки. Може би ще хапваме по-набързо, няма да се наслаждаваме на някакви красиви местенца, романтични вечери, обяди и да търся някакви специални места за хранене. По-скоро ще ходим и някъде набързо ще хапваме нещо. Ето нещо интересно, както ви казах, имаме влог от тук. Това е австрийския парламент, за него ви разказахме в нашия влог. Но по-интересното е, че тогава беше в ремонт и не можем да си представим какво ще направят. И наистина красотата е голяма, туристическо е, но пък е много приятно да се види. И вече в завършен вид. Мога да ви го покажа. 2 години по-късно, оказа се, че точно преди 2 години сме били тук с Наум. Нещо интересно, по-добре не избирайте да ходите по обяд, защото от една страна няма много хора, да, но от друга жегата е голяма, слънцето пържи много и в момента ще търсим къде да се скрием, да пием едно кафенце и да си полафим малко на сянка. Това туристическо дуо, което виждате в момента, между мен и сестра ми, аз съм мъжа в нашите отношения, в живота така е било. Да, аз съм тази, която отново е направила план, къде ще разгледаме, какво ще направим, къде ще седнем да хапнем. Карах я да ходим на опера, но нещо ми отказва, защото скоро е била и каза, нелепо е пак да отидем, по-добре да отидем да видим някой друг музей, но в момента правя списък и план. Я да попитаме, много ми е любопитно да попитам и вас, скъпи дами, вие от коя страна сте? Чувала с картофи, като мен, който на летището просто някой трябва да го държи за ръка, за завива наляво и да гледа къде е гейта, или пък сте като сестра ми, която ще разбере къде са хубавите ресторанти, ще потърси, ще запази хубави места в самолета, въобще започва да мисли, да организира и се получава винаги доста. Трябва да има един такъв в групата. Най-общо казано, че вече почна да бръщолеве, вие кои сте? Чувала с картофи или организатора? Това, което се оказа е, че имат цирк. Всеки ден има по 2 шоуа, като ние решихме, че ще си вземем билети за утре. Почти всичко е sold out. Повечето билети на хубави места са разпродадени и успяхме да си вземем 2 места за утре вечер в 7:30. Да, на много яки позиции, така че да се надяваме да бъде готино. Цирка не е за деца, доколкото разбрахме, и ще бъде, т.е. не е само за деца, и ще има каскадни номера, ще бъде готино. Мене ме беше страх от клоуни, баща ни в Габрово ни беше водил на някакъв цирк и един клоун така ме беше изплашил, че спомням дълги години сънувах
Плашиха ме, не можех да ги поглеждам дори, мисля, че сме го казвали в някакъв влог, но сега си взехме билети за цирк. Така че цирка е тук до 6 октомври, ако гледате този влог и сте във Виена сравнително скоро, все още може да хванете билети, ще ви дадем обратна връзка дали ни е харесало. Прибрахме се до стаята да се освежим и прибирайки се видях, че всъщност пред хотела спира метро и се замислих, че до Шонбрун, до зоологическата градина, метрото спира точно там. И ние сме ходили с Номи, така че какво по-хитро от това да проверя и да разбера, че след 25 минути можем да сме до зоологическата градина. Да, прибрахме се, свеждахме малко тези личица. Може да разкажа една история или аз ще си я запазя за там? За Шонбрун, къде отидох. Ще ти разказва сестра ми след малко историите. Аз ще ви кажа после как се казва хотела, защото локацията му наистина е много добра и сега с това метро ме спечели тотално. Виждам аз едно стайче, което е много красиво. Изкарвам телефона и почвам да снимам. И натискам. Но отпред, отзад. При което един Excuse me, мадам. И ме поглежда и само казва: такава табела, че е забранено всякаква снимка да се прави. Не съм я видяла, не е било. Просто помислила съм, тъй като бяхме цял ден в галерии и можеше да се снима. И смятах, че е абсолютно нормално и разрешено. И само той, и аз само гледам табелата и му викам, нали, so sorry, толкова неудобно ми стана, но той беше... представих се на ниво. При нас проблема с Наум идва, когато не може да се снима на повечето места, е, че не можем да ви го покажем във влоговете. И знаете ли, че имало случаи, в които направо не ни се е влизало някъде, защото си казваме, в това са не може да го снимаме, няма да го видят хората. Нали, пък искаме да ви го покажем. Толкова сте ни ценни. Хайде в метрото. Точно толкова сте ни ценни. Няма да забравят. Това, което ми беше харесало на тази зоологическа градина, е усещането за животните и всъщност колко са свободни тук. Няма да забравя една ваканция. Мама ни се обади по телефона, так му бяхме при баба и каза: няма го. Мамо, кой го няма? Едната мишка изчезнала е, няма да влизам в стаята, нещо има. Вика: мамо, влез на Мерия, няма я, не, вие като се приберете, просто й хвърляше храна. Изчакат 10 дена да свърши зимната ваканция и ние когато се прибрахме, естествено за 5 минути я намерихме, но беше изяла потници, дрехи, матраци, изобщо каквото се сетите, но мама отказа тогава, каза: вие сте си взели мишка, вие се оправите. Научихме един бърз урок, там виждам нещо доста петнисто, бърз урок научихме как, щом си искаме едно животно, трябва ние да си го гледаме. Така че това се опитваме да кажем сега и на Амая. Умората вече определено е много голяма. Излезнахме от зоологическата градина и в секундата заваля на някакъв много топъл дъжд. Буквално сцено е лято, хора. Супер красиво е навсякъде и ние си намерихме една пейка под много дебела, няма да кажа сянка, но под много хубав навес от листа и сега ще изчакаме дъжда да поприключи. Е толкова приятно и релаксиращо. Представете си, изходили сме вече 16 000 крачки. Не сме яли нищо, но сега просто чуваме капките дъжд около нас. И чакайте, сега ще ви покажа айчето, за да не съм... Ето така да ви допиете представа за какво става въпрос. Просто е много приятно. Като си на такова място, не знаеш дали асансьора не е част от... трябва сега да се сърцава, или примерно контакта е там, гледам, викам това сега дали е нещо, което трябва да оценя. Ето това е направено от четки за зъби, доколкото виждам от бутони на клавиатура. Да, това всъщност всичко от бутони на клавиатура.
че наистина трябва да имаш око. Да имаш поглед и око, за да разбереш част от изкуството тук. И аз лично нямам изобщо претенция, че го разбирам. Интересно е. Ето сега, например, тук виждам, че това са отпечатъци от крака и от пръсти, които са направени като насекоми, което е красиво и интересно, но това видео, което видяхте тук, що на този мъж, който се прави на насекомо, в видео около 10 минути, сега сменихме, е нещо непонятно за мен. И не се притеснявам да го кажа, че всъщност не разбирам чак толкова от изкуство и не винаги разбирам по-абстрактното такова. Ето сега ще видим какво ще направи. Да, разбрахте идеята тук. А това тук са... всъщност, ето това са, например, е нещо по-интересно. Ето тук той се завръзва. Същия артист ли е? Завръзва се и всъщност с тялото си ще направи ето тези пана. Ето така, което вече изглежда доста вау. Честно дума ви казвам, ние въобще не сме... В смисъл, ние имаме много просташки хумор, но сме изключително отворени към културни и уважителни. Това е много важно. Просто има неща. Но просто има неща, които ние наистина трудно възприемаме. Ето тук има перформанс на живо. Излизайки от музея, с Ая отворихме една тема, която изпуснах да запиша. Исках да споделя сега с вас, че всъщност какво представлява изкуството и защо едно изкуство не трябва да се определя като добро, като лошо, като разбираемо и неразбираемо. Едни неща се разбират, други неща не се разбират, нали така? Не е нужно винаги да харесваш нещо, но трябва да се поднасяш уважение към него. Да, трябва да се уважават. Сега, например, имаше неща, които ти ще прекачиш снимки, като едни драсканици, които никой не може ако не ми го обясни какво аз не разбирам, но и не съм длъжен да го харесам, но пък го уважавам. Уважаваш и нещо друго, което звънах на Наум и му казах, имаше моменти, на които неща много ни впечатлиха, но други събудиха доста смях в нас. И той каза, точно това е изкуството. То трябва да събуди емоция в теб. Може да събуди смях, може да събуди сълзи, може омраза, хайде не смятам, че изкуството е точно против омраза. Истината е, че на мен, така както може ми подейства една гора, която е дива, която никой нищо не е правил да е там, може да ми действа много повече, отколкото, например, скулптура. Всеки си има свои неща, които така възбуждат интереса. При мен е, примерно, тази гледка тук сега, която е на зеленината, в комбинация с сградата отзад. Цял ден мога да стоя и да я гледам, без да посетя нито една галерия или музей, което си е лично мое. Да, за емоциите исках да кажа, че добре, за финал. Изкуството може да събуди най-различни емоции в теб, сълзи, смях. Изобщо това е идеята на изкуството, да те направи по-емоционален, може би. Това от нас. Благодарим за това включване. Сега отиваме страми да се зерцава сградите около нас. Чао! Държа го този микрофон в интерес на истината. Не, че се правя на много интересна. Обаче се оказа, че не знам много как се борави с този тип техника. Ето тук сме, да. Може би част от видеята тук не са били с толкова добър звук, затова реших да го държа. Какво ми стане? Натам сме. Не сме натам. Хора, само да ви кажа, че съм с една много романтична шарена рокличка и често казано имах желание да имам снимки по залез, който ние изпуснахме и страна викам бързо, направо беше ужасно. И вместо, защо го казвам? Защото вместо да се насладим на залеза, както обикновенно правим, и наистина го правим, сега този път беше едно бързане, за да можем да създадем 3-4 снимки, което е толкова безмислено и съжалявам, че си загубих времето и го споделям и с вас. Гледайте си залеза и въобще да ми пука за тия снимки. Това е. Какви мъдри напътствия и полуки чухте в този влог. Нас двете. Може да напишете в коментар дали ви допада такъв тип. Не сме натам. Влогове. Не, Мицане, не сме натам. Да, натам сме, но ние може да излезем от тук. Отиваме пред парламента и след това. Той исках да минем от тук, защото отдавна не съм ви казвала, че тук сме минавали с Наум и видяхме ни двама сладури музиканти, които бяха с глави на коне. И хайде сега отиваме да търсим локация за снимки. Нещо друго интересно за нас. Ние като хора, които създаваме, ето тук, създаваме съдържание в социалните мрежи, нещо забавно.
Ние не сме от хората, които нон-стоп се сцепваме да се снимаме, да вадим нон-стоп камерата, да снимаме храни, да снимаме порции, да снимаме локации. Ами обратното даже. Много трудно ние понякога да балансираме между това да оценим гледката и все пак да създадем някакво съдържание. Така че не сме типичните инфлуенсъри. Въпреки че сестра ми сега се лута да търси къде да бъде снимана. Така, ето това е нещо интересно за нас. Ето така. Айде, стой само да си кажем нещо на камерата, може ли? Ето нещо интересно за нас. През цялото време си правихме фит чекове или иначе казано снимахме как сме се облякли и двете и... Това ме следи? Да, следи теб. И ще може да го видите в нашите Instagram профили. Нещо, което решихме, че ще бъде интересно за нашата аудитория. Ето тук е сестра ми. И ние закъсняваме за цирк, така че може да ни гледате много спокойни, но Мице, now, let's go! Последни влизаме, но пък решихме, че ако няма да сме първи, то тогава ще бъдем последни. Цирка започва